Здравейте, аз съм Галя и днес ще ви покажа коремни преси за страничната преса, за паласките. Ще ви помогна да ги отстраниме. От първи път няма да стане, но ще се пробваме. Добре, слагаме лаката, дигаме тялото, едната ръка е на земята, другата слагаме отстрани на корема, на кръста и започваме. Повдигаме, пускаме. Това нещо. Правиме 20 от едната страна, след това завъртаме, правиме от другата страна 20. Така, ако са ви много 20, падаме на 10. Ако и 10 са много, падаме на 5. Въпросът е да ги направиме. И всеки следващ път все по-добри ще ставате, уверявам ви. Така, единия крак, лягаме на една страна, единия крак е плътно на земята. Този, който е на земята, ще бъде настъпен от другия. Слагаме ръката на кръста и започваме. Десния лакът към дясното коляно. Се опитваме да смачкаме мускула. Много сериозно упражнение това. Правиме по 10 отдясно, след това завъртаме. По същия начин, вижте, този е на земята, във въздуха и ляв лакът в момента към лявото коляно. Пак правиме 10. Опитваме се с тази ръка, която е на земята, да не се подпираме, да се изправяме. Следващото упражнение за странична коремна преса е едно от моите най-любими. Така, лягаме. Съвсем леко искам да дигнете краката и тялото, като при вас може би това ще стане много трудно. Може би това ще ви изходната позиция. Съвсем леко пускаме тялото и започваме да усукваме. Десен лакът към ляво коляно. Така, от тези коремни преси може да направите примерно 3 серии по 20. А за по-напредналите правят една серия до отказ. Може би 50-60, предполагам, ще са ви окей. И още една подробност. Значи трябва да, като го изпълняваме, да се подпреме на опашката. Ако сте много изправени или много легнали, няма смисъл от това упражнение. Трябва да има напрежение през цялото време върху коремната преса. Много е добро. Това е най-сериозното упражнение за странична преса. Наистина, ако ви е много тежко, направете малко по-малко бройки, но коремната преса трябва да бъде тормозена, за да има смисъл. Чао!